сега ще кажа нещо, от което нали, бъдещата ми политическа кариера вероятно няма да върви нагоре, а точно надолу. Но моето лично мнение, и го казвам като човек, който също е с ТЕЛК, че телковете в България трябва да бъдат премахнати. Ясно и категорично. Това е една порочна практика, която източва милиони от здравната система и тези пари могат да бъдат пренасочени в друга посока. Как става това? Още тогава с майките коментирахме именно това. Всеки човек според потребностите му. Всички знаем за ICF, индивидуалната оценка на потребностите. Според това всеки от какви нужди има, за да може държавата адекватно да оказва помощ. Какво се случва сега? Отиваме на ТЕЛК, всички деца с различни увреждания, възрастни, в повече, по-малко. Държавата казва, едни 80% ти даваме тук на тебе, няма значение какъв си, оправяй се.